Само преди да почна да чета, искам да ви кажа, че понеже така като гледам всички, повечето от вас, даже почти всички познаваха Стефан, и тая книга всъщност е за Стефан. И няма да ви чета Трикратото куче, защото, които са тук са го чели. Ще ви чета от една книга, която участвах в един конкурс за митовете и по един китайски мит за черната жена и стрелеца И. Мита е абсолютно безсмислен, както всички китайски митове, но в замяна това е невероятно поетичен. И просто за това много ме беше така привлякал и затова тази вечер ще ви прочета от черната жена. И ще почна от начало. Някога много отдавна, когато мъжът беше небе, а жената земя, когато небето и земята живееха в мир и разбирателство, когато любовта имаше сили, когато 100 ръце на отношението бяха вързани, когато тревата беше безутешна, а кората на дърветата нежна, тогава се появи черната жена. Тя се роди сама, трудно и със съпротива. После пое въздух и тръгна да го търси. Него. Искаше да е единствен, неповторим, да е едър, бял, със сини очи и да е добродушен, грубоват, тромав, но да вижда. Искаше да я подчини, внимателно, без да я обиди, без да я нарани, да я обича, така да я обича, че да умре за нея. Да умира. Всеки ден. Пътя на черната жена минаваше през облаци от хора, прах от обитания, беше стръмен и не отиваше никъде. Има много такива пътища. А тя не спираше да върви. Беше убедена, че ако върви непрекъснато, пътя ще намери посоката. Беше сигурна. Само трябваше да върви. Да не се отказва. Често нейният път се пресичаше с други. Повечето кръстовища не бяха обозначени. Нямаше светофари, нямаше знаци. Черната жена внимаваше. Оглеждаше се във всички посоки и не го виждаше. Това я умори и изнерви. Притесни се, че пътя ще свърши, а тя няма да го срещне. Започна да спира и да заговаря случайни други. Други. Съвсем случайни, ненужни. Искаше да чува гласове, да усеща допир на ръце, да прегръща, да се сгушва. Случайните ставаха дърбушкани и замачкани, но не можеха да обичат. Не можеха да обичат небесно. Трябваше да върви. Трябва да вървя, казваше черната жена и продължаваше. С всяка стъпка по пътя тя усещаше как в нея нещо пониква. Първо мислеше, че е храст. Чувстваше тънките клони, беше уверена, че е цъфтящ храст, защото ухаеше на пролет. Нощите ставаха люлякови, дните гюлови, тялото на черната жена се заобли, косата й стоеше разрошена. Остана си ниска като храст, а храстът не спираше да расте. Беше се вкопал здраво в нея, упъваше кожата й, нервите, тя пък пръщеше от сокове и храстът се превърна в дърво. Малко ябълково дърво и вместо плодове – желание. Отвътре тя беше отрупана с желание. Сънуваше зелено, шепнеше като вятър в ухото, кожата й стана като леко. Няма да оставя следа след себе си, мислеше си черната жена, ще отмина и стъпките ми ще се загубят сред стъпките на другите. Обикновени стъпки, милиарди стъпки, всеки е ходил по земята. Поне да поведа едно дете, поне дете да водя, да не върва сама, поне. Хубавото на черната жена беше, че тя не искаше много и винаги искаше това, което можеше да получи. Желанието отвътре не излизаха навън, рядко ги пускаше. И ако има нещо интересно в тази история, то е търсенето. Черната жена поглеждаше под всеки камък по пътя, разравяше картичните, надничаше сред тревите, от него нямаше следа. Всеки търси, докато върви по пътя си. Един ден пътя мина през спокойното място между трите хълма. Там не духаше вятър, нямаше бури и урагани, хората се усмихваха едни на други, кимаха с глави, пак се усмихваха и се познаваха. Бяха си близки. Добър ден, добър ден. Как са децата? Вече ходят на училище. Как е жената? Усмихната и любима. А черният ти дроб как е? Държи се. А ти как си? Добре. Косата ми намалява, но ума ми е бодър. Така се радвам. Имаш ли нужда от нещо? Да, искам да тръгна в друга посока. Ще те бутна с удоволствие. На юг или на север? На юг, благодаря. Пак заповядай. Черната жена слушаше и плачеше. Толкова мило. Така забравено. И какво? Няма да се меси. Ще остана тук, каза си тя и се настани в спокойното място между трите хълма. Моя път ме доведе до тук и ще остана. Тя сви между трите хълма, облегна се на притоплен камък и отвори широко очи. Оглеждаше се във всички посоки,
Не, нямаше. Нямаше нито един човек с дефекти, нямаше болни, нещастни, гладни, озлобени, нямаше тъжни и недоволни, уроди нямаше. Само едно потеве с опашка напомняше, че не е на небето. Вече не търсеше. Удобно ли ви е така? Гласът я втресна и проникна дълбоко в нея, до петите. Черната жена вдигна очи, това беше той, от плът и кръв. Стоеше и закриваше слънцето, беше точно копия на представите й, висок, тромав, стеснителен, бързо мислещ, чувствителен, малко затворен, но простосърдечен. Нямаше съмнение, той беше. Едното му око беше стъклено. Удобно ми е, благодаря на вас, удобно ли ви е? Не, тръгвам, това не е моето място, търся друго. Чакайте. Не ви разбрах, чакайте, ще дойда с вас. Не, обичам да вървя сам, аз съм стрелец. Стрелците са самотници, отдадени на тъга и съзерцание. Разбирам, поне да вървя след вас. Той се колебаеше. Това предизвика счупване на хора и спокойното място между трите хълма се оживи. Спокойните хора се събраха, усмихнаха се и започнаха да поздравяват във всички посоки. Зазвуча полифонично, мадригално, прочистващо духа и отвърстията. Мадригалите действат прочистващо. Винаги. Хор от ангели се намеси и температурата на въздуха се повиши с градус и половина. Това беше любов. Тя искаше така. Бих искала да остана с теб за винаги. Можем да опитаме като начало с определен срок от време. Аз съм зает човек, работата преди всичко. Знаеш ли, че моят дядо е бил най-добрият стрелец, напълно сляп. Опъвала е сетивата, ръката му се сливала със стрелата, духът му е обладавал духа на животното, не е лесно за разбиране, нямал е пропуск, винаги е оцелвал. А ти? Аз съм с едно око, пропускам понякога, за да е съвършен стрелец. Човек не трябва да гледа. Не те разбирам, извади си окото, щом толкова пречи. Не можеш да разбереш, ти си жена, трябва да работя. И аз ще дойда. Не може, жената трябва да стои в къщи, да се грижи, да е загрижена, трябва да се научиш на тревога. Това е толкова важно. Той излизаше, а тя оставаше да се тревожи. Тревогите това чакаха. Блъзваха навсякъде. Черната жена купуваше отрова за тревоги, чистеше тревогите, събираше ги в чували и ги изнасяше от дома си. Но имаше още. Винаги имаше още. Черната жена си задаваше един и същи въпрос всяка сутрин. Дали да не продължи пътя си? Дали да не продължа пътя си? Попита тя на вечеря. Ти се решаваш, не мога да се бъркам, отговори стрелеца и отпи от чашата си. Той спазваше етикета при хранене, не говореше с пълна уста. Никога. Тя замълча. Беше уморена. Някаква необяснима тъга вълникаше в нея, дървото на желанията беше попарено. Така искаше да чуе, че е нужна, че е единствена, най-красивата черна жена на света, че не трябва да се тръгва, да остане. Не искаш ли да остана? Ти си решаваш, както прецениш. Той отпи втори път. Трябваше да спре да пита, щеше да му докара воднянка. Не трябва да питам, май. Ами, посегна да отпие стрелеца и се отказа. И черната жена прибра кота. Взе го от улицата, погали го, нахрани го и то започна да мърка. Беше и дошло времето да става майка. Когато на една жена и дойде времето, тя прибира някакво животно. Започва да се грижи за него, проверява, ще може ли да се грижи за дете. Някои жени само взимат животните и ги остават да се грижат сами за себе. Тя не беше така. Изчете всички книги за котки, затвори очи, представи си котешката душа, гърбът ѝ се покри с черни меки косми, очите ѝ позеленяха, опашката се мяташе нервно, черната жена разбра котките и взе куче, после взе риби, после костенурка, няколко канарчета, талеж, 3 кокошки. Там нещата не потръгнаха, но тя не се отказваше лесно, искаше да разбере света и да се грижи за него. Защото какво друго може да направи една жена в свободното си време, свободното от тревоги време?